от Валери Петров. Толкова радост извика писмото с добри новини. Гледам клеймото на плика, пътя му смятам в дни. И мисля си, значи, когато бях вчера така натъжен, листчето се радва богато, вече летяло към мен. Значи, така не се струва понякога черен светът. На хора, не дейте тъгува, добрите писма са на път. Песен за приятелството от Валери Петров. Казва се приятел пръв, но защо е той такъв? Затова, че пръв полита, в огъня да спаси и, бе да се запита, прав ли си или не си. Пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето, за това се казва, че приятелят е пръв. Брайлова азбука от Валери Петров. Едно твърдо решение реших днеска да взема. В тясно клубче на слепи слушах своя поема. Една мила девойка с нежен глас я прочете. Гледах тънките пръщчета как следят редовете, как опипват и може би преценяват сурово, като малки критичета. Всеки стих, всяко слово. И си казах, че сигурно доста време е взел тези думи, които съм публикувал, тъй смело да бъдат надупчени стих след стих на картона. И додето оглеждах се, как ги слуша Соломна, чувах вътре в себе си съвестта да въздиша. Да, от днес по-внимателно май ще трябва да пиша. Спящата принцеса от Валери Петров. Спящата принцеса сладък сън сънува и в съня си вижда принцът я целува. Времето минава. Принцът ти къде е? Спящата красавица почва да старее. Его! Принца иде! Гледа! Отминава. Кой ще ти целува? Бабичка такава. 7-те джудженца вадят кърпи и плачат. На желе подсмърча, даже разказвачат. Приятел пръв Валери Петров. Казва се приятел пръв, но защо е той такъв? Затова, че пръв полита в огъня да те спаси. Пръв и без да се запита прав ли си или не си. Пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето за това се казва, че приятеля е пръв. Пръв Валери Петров. Казва се приятел пръв, но защо е той такъв, че пръв, а за това, че пръв полита в огъня да те спаси. Пръв и без да те запита, прав ли си или не си. Пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето за това се казва, че приятеля е пръв. Фрънят в планината Валери Петров. Ледът в тръбите се размръзва, навън чешмата пръска пад. Брурум по покрива се плъзва, огромна плоча, мокър сняг. Топят се бедните камили, прокапва тъмната ела. И ето къде в снега се скрили загубените очила. И как е свежо, порцеланът на излътвър блести. И сякаш сам блестиш обхванат от свежи мисли и мечти. Какво му трябва на човека? Едно приятелство добро, една шарка сред пътека, един бял лист, едно перо, една случайна песен тича, един нелош човешки път. Брум, как весело се свлича по покрива снегът. Добрите писма. Валери Петров. Толкова радост извика писмото с добри новини. Гледам клеймото на плика и пътя му смятам във дни. Мисля си, значи когато бях вчера така натъжен, листчето с радост богато е вече летяло към мен. Значи, така ни се струва, понякога черен светът. Хора, не дейте тъгува, добрите писма са на път. Казва се приятел пръв, но защо е той такъв? За това, че пръв полита в огъня да те спаси. Пръв и без да се запита, прав ли си или не си. Пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето за това се казва, че приятелят е пръв. Приятел пръв, но защо е той такъв? За това, че пръв полита в огъня да те спаси. Пръв и без да се запита, прав ли си или не си.
пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето за това се казва, че приятелят е пръв. Какво му трябва на човек? Една усмихната любима, с две топли влюбени ръце и детски смях да се разлива в дома и в твоето сърце. Това е цялото богатство, което трябва на човек. И всичко друго е измама, но трябва да го разбереш. Любимата и креко цвете, дарява те с кръста. Не позволявай да увехне и ще е вечна любовта. Посвещавам това стихотворение на моите родители, на учениците, на техните родители и на всичките ми учители. Колко е хубаво, листата са всички, сякаш от блокче за водни боички. Виж ясенът, който цял в пламъка червене, се моли на бука, дай жълто на мене, а жълтият бук му отвръща. Съгласен, но дай ми ти първо червено от ясен. И толкова са пъстри и шарни всички, че в боичките няма толкова панички. Какви ти панички? Езикът ни даже до край с думи не може да изкаже. Колко е хубав! Приятел пръв, но защо е той такъв? За това, че пръв полита в огъня да те спаси. Пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето за това се казва, че приятелят е пръв. Толкова радост извика писмото с добри новини. Гледам печата на плика и пътя му смятам в дни. Мисля си, значи когато бях вчера така натъжен, лището с радост богато е вече летял към мен. Значи така ми се струва понякога черен светът. Хора, надейте тъгува, добрите писма са на път.